които съм им сложил. Имаме една малка промяна в плана и тя е, че Явор и Ивайло, които са подготвили презентацията Marvel vs. DC, ще излезе на сцената заедно с Здравко Генов, който е притежател на Batman колекцията, за която толкова много ви говорим. Те ще съчетават двете неща. Накрая на цялото нещо отново ще мина да си кажете въпросите към тях тримата, тъй като знаете, Батман е един от великите герои на DC. Ще е готино да се съберат. Моля аплодисменти за нашите презентатори. Ама така по-живичко, по-живичко. Да, пляскане, викане, ентусиазъм. Ивайло, Явор и Здравко идват да ви говорят някакви интересни неща. Здравейте, момчета. Аз ще ви се махна между другото и ще хода и там долу да гледам. Ако ви трябвам, не, ще отпред да ви гледам. Като дойде момента за въпросите, само казвате и ще разпитваме хората. Ами не ти е пуснат микрофона обаче, май. Мезе, пусни всички микрофони. Добре, не са ви пуснати самите микрофони, дай да помогнем, да. Готов си? Сега чуваме ли се? Чуваме се. Готови си. Значи всеки може да задава въпрос по всяко време, може да ни прекъснете, да не се притесняваме. Да се свързваме с темата, да. Аз ще слеза при вас, ще нося микрофонна дръжка и ще чакам за въпрос. Нямам. Така, значи аз съм Иво. Аз съм Явор. И аз съм Здравко. Така, let's go! И ако се тръгне, няма никакъв проблем. Spread out, boys. Дай просто следващото. So far, so good. We shouldn't put this videos there. Малко технически неизправности направихме ребут на Вселената току-що. Да. Извинете, ще отнеме малко време, докато Вселената се рестартира. И това ползваш Wayne Enterprise за Start Technologies. Да. Не, за това Lux Corps, ще да кажа. Не ни трябва презентация да кажем, това че DC са първи, така или иначе. Go. Създадени са 1939 година. Тогава са се казвали National Periodical Publications. Всъщност името DC идва от популярната поредица, която се казва Detective Comics. И още по-популярна тогава не е била за Батман всъщност в началото, обаче после става само и предимно основно за Батман. Първата поява на Батман е в 27-ми брой на поредицата през май 1939 година. И макар историята там за него да е само 6 страници, впоследствие той става основна част от описанието и е на корицата на всеки брой от 27-ми насам. Да, трябва да стигнем до Marvel все пак. Да, трябва. Go on. Go on. Още go on. Go on. Go, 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 go. Go, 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 go. Да. Окей. Please. Междувременно за Marvel, какво да се каже, в началото са били известни като Timely Comics, което няма как да ви говори нищо, освен че... Нали? Не, първо са били Атлас, но самия екип, който е работил в Атлас, нали, Станли, Джак Кърби са били известни от Timely Comics, което лого всъщност по-късно е пренесено в мъщата на Капитан Америка и всъщност така е излиза тази начална форма. Да. Първите комикси иначе на самите Marvel са доста скучни, не включват супергерои, са нещо от рода на фантастични романчета, свързани с извънземни динозаври и други такива не особено ангажиращи неща, които бащите купуват на децата си, докато чакат да стигнат до морето. И като цяло нямат кой знае какво нещо и не се налага също да се използва цензура, колега, за която... Не чувам нищо. By the way. Цензурата в комиксите. Цензурата в комиксите. Между другото трябва да прескочим доста, докато стигнем до цензурата в комиксите. Да. Но heads up, има един
психолог през 50-те, който написва една ужасяваща книга, казва се Seduction of the Innocent. В нея говори само за това как комиксите развръщават младежта на Съединените американски щати. Станли беше казал много добър цитат по въпроса за тази книга, че автора на книгата Фредерик Уъртън твърди, че 90% от тинейджерите в поправителни домове четат комикси, но обаче не казва, че всъщност всички четат комикси. 100% от тях също пили мляко, обаче. Да. Не си го признавате. Next. На по-късен етап аз наистина купува Тайми Комикс и се прекръства на Marvels. Go! Да. Така. Което е може би по-известното нещо. Интересен факт. Интересен факт е, че Marvel всъщност още от началото, когато са имали хора, комикси и такива неща, са държали правата върху думата зомби. До коя година всъщност? До края на 80-те? Края на 80-те, началото на 90-те. Да, не можеш да направиш филми. комикс за зомбита, ако не си Марвел. Не само комикс, става дума и за филми. Затова имаме The House of the Undead, The Night of the Rising Dead и всякакви такива неща, защото Чичо Стан може и да ги съди. Да, ясно. Трябва пари за списание това време. Но след това са го пуснали, защото все пак трябва да се развива това перфектно комюнити. Чекай. Ти си. Да, това съм аз всъщност. DC са станали доста големи с времето, въпреки че всякакви печалби падат и така нататък. И си развиват собствени подкомпании, така наречените импринтс или подиздания. Като Helix е едно от тях. То е издание за sci-fi истории и така нататък. Общо взето не оцелява страшно много, защото DC има достатъчно sci-fi в много от другите си неща, така че само следващите няколко да видим. Vertigo, да, една от адски известните. Той е, може би, един от основно популярните принтове на DC. Като доста герои от DC вселената се прескачат и в Vertigo, така че забавно се получава там състав. Много популярната поредица Sandman на Нил Гейман, която е част от Vertigo импринта, използва герои на DC в първия story arc. Появяват се Батман, появява се Доктор Дестини, както и Блашилото и други от обитателите на Лудница Арка. Milestone, The Black Division. Те са отговорни за любимите ни афроамерикански супергерои. Всъщност, това е общо след Milestone. Следващия само. American's Best Comics, ABC. Това е импринта, създаден от Алан Мур. Вътре всъщност се появява The League of Extraordinary Gentlemen. Окей, само да видим набързо другите. 20AD, много популярен импринт в Великобритания, особено с основното си издание на Judge Dredd. Next. Wildstorm, преди това е било притежавана от Image, DC ги купуват и повечето от контента на Wildstorm, после се свързват с други импринтове. Next. Homage Comics съществува една или две години и после става част от Wildstorm импринта. Следващото. Cliffhanger, признавам си, нищо не знам за това, просто го намерих. Но следващото може да ви хареса. CMX, това е манга дивизията на DC, съществува 4 години. И толкова за импринтовете на DC, сега по същество. Всъщност това трябваше да го махна, съжалявам. Добре, всъщност DC започват с Fun Comics, което е едно голямо списание с кратки историки по 6-7 странички.
не е особено интересни, но пък има кълбой. Няма нужда. Комикс Боб Кейн, създателя на Батман, нарисува комикс Ginger Snap, който е нещо като еквивалент на Тедис Белята, но с момиче в главната роля. Да. Интересно. Next! Oh, there you are, Betsy. Go. Окей, сега ще гикнем на тема Батман малко. Няма как Съвсем да... малко до експозицията от най-първата колекция. Да. Съвсем малко. Не е реклама. Просто и ние го обичаме. Да, това също е първото издание на Detective Comics, което няма нищо общо с Батман. Или с мандарина в този ред на мисли. Или с мандарина. Защото прилича ли на мандарина всъщност? Няма пръстени. Green Lantern прилича повече на мандарина. Това въжето тогава историките са били предимно детективски романи, прекосили. Детективски историки, свързани с разни solving crimes и така нататък. И малко 40-те Батман презима цялата поредица и взето Detective Comics става поредицата за The Detective, right? Преди да започне с Батман, Боб Кейн е рисувал за Detective Comics уестърн поредица Клиф Карлсън и след успеха на Супермен година по-рано му възлагат задачата да създаде нов супергерой, който да се конкурира с Супермен по продажби. Макар че повечето хора кредитират само Боб Кейн като създател на Батман, до голяма степен успех се дължи и на Бил Фингър, който е помагал за завършения дизайн на героя и за истории. Те всъщност са правили 4 години. Той е бил заедно с Супермен, обаче не е излязъл заедно с Супермен нещо такова. Те са почали работа по него към края на 38-а, но са съчетали с другите поредици, върху които са рисували. И също в следващите години, макар че отново самите комикси кредитират тях като сценаристи и художници, има много други неизвестни художници, които са работили под не само художници, сценаристи и писатели, които са имали доста забавни идеи, обаче стигнем от там след малко. Така, между време какво се случва в Marvel, това ви трябва да стане и най-вероятно сте го виждали до сега, най-малко това е сърцето на Станли малко е. Фактически той участва в 90% от създаването на всички известни герои поне на тази вселена. И малко или много Станли е човека Марвел. Да, Марвелът. Да, но това не винаги е било така. Даже първите 30 години от живота си всъщност се правил само скучни комикси и чак тогава започва да се занимава по-сериозно с супергерои. Все пак ще кажа за Капитан Америка, да. Скоро. Добре, това е Джак Кърби. Илюстратор. What the fuck? Спойлер алърт. Има и Никсън там. Преди да виж Джак Кърби. Така, в началото с Капитан Америка. Това е първи брой, както се вижда Капитан Америка ударя Хитлер в лицето. На по-късен етап той продължава да води някакъв вид пропаганда, защото това е комикс. Между другото, спомняте ли си на Таймли логото? Да, ето го на щита. Това не е първи път, когато последния Капитан Америка ще бъде използван за политически цели. Ето малко любопитни други панелчета, като например този, в който Никсън се самоубива пред него. Окей. Това, което не се вижда. Това, което не се вижда. Това, което не се вижда всъщност. По-интересното. Да. Това е Никсън. Това не е Никсън. Това е Рейган, който всъщност е първият прототип на Лизарда. Seriously? Да. The Lizard? See the resemblance? Малко. Да, ти е някакъв вид... Carry on. Добре. Друго нещо. Пъки. Сега това е доста скучно нещо, бе. Това е малко скучно, обаче следващото е по-забавно. Това е помощника на Капитан Америка. Защото е казано, че всеки супергерой трябва да си има помощник. Да. Освен Супермен, който има куче.
Обаче в ребута на Marvel вселената Marvel Now изглежда много по-яко. Или не е в Marvel Now? Ами не, в крайна сметка те го замразяват, както се е случило с... Малко се променя след леда. Малко се променя и в крайна сметка монтира ето това нещо, което се нарича Winter Soldier. Winter Soldier. И сега ще го има и даже във втория филм, а това е жена му, черната вдовица. What the fuck? Руснаци. We will never know. Да. Което може и по-интересна част. Клюки около тях. Малко колега да помогнеш с голф историята на Fantastic Four ли? Да. Всъщност издателите на Marvel и на DC тогава ще се казват Marvel. Тогава са играли голф и нали знаете, че всички велики идеи се раждат по време на игра на голф. И тък му е излязло изданието на The Justice League, след като пренареждат и оправят общото цялата концепция на Justice League, даже сменят името, преди се казва The Justice Society. Интересно какво са променили. Трябва ни Аквамен. Трябва ни. Да. И общото имало страшни продажби и издателя на DC се хвалял страшно много. Имаме една много успешно издание, страшно много се продава, така нататък. Вие какво имате? Той се прибира в офис, защото общо взето тогава хората са живели в офисите. И казва на Стан Ли, че DC имат някакво много продавано издание и трябва да направим нещо като него. А Стан Ли точно тогава е решил да напуска и да си направи нещата по него. Да, и все пак, че жена му го е посъветвала да прави каквото иска, защото в крайна сметка го е правил вече 30 години и както ти каза, какво толкова ще направи, че го вълнят и ха! Да. И той прави това нещо, което е фантастичната четвърка. Което всъщност прави по-големи продажби от печатницата на DC. DC са ги харесали и печатницата са ги харесали ужасно много, защото им прави повече пари. Да, това е първият комикс, където всъщност се разискват някакви проблеми на супергероите, като как си платят найема, какъв е този стар обрив и примерно някакви такива весели. И това нали е направило някаква популярност. Да, говорейки си за политици, това е Хенри... Това сме си говорили, аз не те чувам. Не. Хенри Кисинджър, който е съюзник на Доктор Дом. Което е малко странно, но тогава Латвия очевидно има договор с американските щати да не се нападат и още малко политически новини. Но нататък, Джон с време. That's me! Само двама, наистина, само двама. Come on! Това е Супермен. Аз по-скоро да кажа двама сигурно пас. Сигъл и Шустър общо взето развиват концепцията за Супермен. Още 32 година, обаче никой не я харесва. Всички си казват, дали не може да е твърде, а той тогава дори не е можел да лети. Можел да прескача Empire State Building, но не е можел да лети. Не е имал Heat Vision. Просто е бил човек, това е някой, който прескача сградите, просто много. Да, и вижте, това е нашия човек, той не е много човек. Единството, което се знае за него е, че from a distant planet, дори не е съществувало името Криптон. Обаче чак 38 година Супермен всъщност вижда кориците на комикс и той е на екшен комикс и получава своя собствена поредица. Така. Да. Action Comics Next. До 40-те вече има абсолютна супермания. Всичко е супергерой, Супермен. И The Sales are Booming. Тогава също се ражда идеята да направят още някой друг супергерой. Тогава се ражда Батман, тогава се раждат и останалите, и много голяма част от останалите супергерои на DC. И всички наричат този период от развитието на DC златната епоха. Супермен до голяма степен е и отговорен за това супергероите да излязат извън комиксите. Той е един от малкото герои, които да получат свое радиопредаване, в което гостуват и други супергерои, в последствие появили се в издания на DC. Също така Супермен е първият супергерой, който да премини в света на анимацията.
в 18-те кратки филми на Flash. И след Супермен, защото човек героя, с който обикновено всички бъркат. Да. Нека първо да направя поне малкото сравнение. Спайдермен има тиранция в името си, защото поне по това време, когато е ставало дума да се купуват комикси, са ги бъркали. Да, в смисълното е Супермен, другото е Спайдермен. Супермен е бил доста известен. Бил е известен, но... Камон, Спайдермен. Та от студиото преценили да сложат едно тиранце, колкото бащата бензиностанцията да се ориентира по-адекватно кой е хубавия комикс. Охо. Но, както и да е, да продължаваме. Набързо. Първи брой. Интересно. Вдъхновен е, когато Стан Ли всъщност е видял някаква муха в студиото си, поне така твърди легендата и казва, боже, колко ще е яко да имаме супергерой, който се лепи по стени и се катери. И е адски и беден. Да, и естествено са му казали, никой не обича паяци. За какво ти е дал? Всички са любят от паяци. Да. Но след това в крайна сметка се е получило Между другото, тази поза е сигурно най-известната поза на Марвел, човек. Всичко, което е свързано с Спайдермен, дори Дедпул се появява в тази поза. Държаща поза. Това е горе-долу първият контакт на хората с Спайдермен. Но нашия първи би трябвало да бъде от едно детско, което гледахме като малък. Още! Така. Което най-вероятно всички помните. И там горе-долу най-развива добре идеята и цялостната вселена за това, че има супергерои, които си интерактват заедно. Плюс това може да забравяме и любимата му наистина Мери Джейн, която развива фетиша за червенокоси. Гвен Стейси. Имам за специално нещо. Да. Ако се чуете дали все още са жени, защото в един момент се случи да се женят. Няма въпрос, публиката. Момчето с очилата. Ето, говоря най-крак. Ще разкажеш повече за Спайдермен, защото има много яки неща от типа на това, че например в първия филм сцената, това е една от най-култовите сцени в комикса като цяло, с моста, от който Питър Паркър, първия филм от предните филми игрални. Питър Паркър спасява Мери Джейн от цялата там битка и лудица. В комикса по този начин умира Гвен Стейси, например. Не знам дали помниш. Когато с... първият филм по Спайдермен от, примерно, с Тоби Магуайр. Така, единствения първи филм за Спайдермен. Финалната сцена, в която Питър Паркър спасява Мери Джейн от моста от Green Goblin. Come on, she's the damsel in distress, she always gets... Не, иска да говори за моста, нали? Моста ще се появи точно след един слайд, който е. Да. Само да кажеш за Мери Джейн, нали, по-известната му приятелка. Спойлърс. Не, те са били женени горе-долу 60-те години насам, докато... Той има дори внуци в една от вселените. Да, поне в една от вселените се случва така, че той изключва сделка с дявола, за да спаси душата на баба си. Да, и в крайна сметка я махат с това. За да може Спайдермен отново да са чист и спокоен тинейджър без семейни проблеми. За това, окей, нека убие Питър Паркър. Не е да убива. Баба ти ще живее, никога не си бил женен за тази, че какво се дава. Поне. Тоест, леля ти ще живее. Нищо. Готи по-добре от нея без това. Правим. Next, I guess. Да. Супермен лети. Спайдермен е в канализацията. Винаги. Kind of. Още в първи епизод на анимационния сериал от 90-те той се прави шегата, защото фантастичните четвърни никога да слизат в канализацията. Защото имат кола, както и да е. Летяща. По-известни врагове. Да, Зеления гоблин. Да, Зеления гоблин всъщност около филма има един много готин митос.
То не е точно митос, да е просто решили се да използват едно към едно оригинален грим с много яка аниматроника. Даже ако искате можете да видите в YouTube, нали, the original idea for the Green Goblin in the movie, нещо такова, не се спомням точно как се казваше. Обаче маската е menacing, човек. Маската е супер брутална, маската е много яка и е отговаряла едно към едно с комикса, наистина. Имало е facial expressions, имало е мимики с абсолютно всичко, обаче решили, че ще отидат в друга посока, защото това е много трудно да се вкара в сценария. На по-добре да играеш като робот, който... И е нещо труда на... Окей, написано е в комиксите, обаче ние имаме сценарий. Не, шанс. Това не знам, ще се пусне. Това няма да тръгне, И Докок. Доктор Октопус. Симбиот. Карнич, бивайки разглезеното дете, не е чак толкова интересен. Между другото има още поне 4-5 симбиота, които произлизат от Карнич, тъй че има доста хубаво Separation Anxiety Story арка. Separation Anxiety Story арка. Както и да е. Story арка Separation Anxiety, в който извлича симбиотите от Venom и Карнич. Окей. Оригинално създаден от Сет Макфарлейн. Не го бъркайте с създател на Family Guy. Да, и затова всъщност Venom изглежда толкова крив. Първоначално Пича е рисувал много Spider-Man и в смисъл и бил е демонични иллюстратора, който ги запълва с цветове, как нека да кажем по-точно. И когато са му казали, можеш ли да измислиш някакъв дизайн за новото чудовище? Никакви проблеми, ще сложа чудовище. Остави сме го. Ще сложа там с пол. Колко различни герои всъщност са заемали името Venom? Освен Еди Брок, знам, че Мак Гарган не става около. Значи ако тази сме хронологични, след това е жената на Еди Брок, която умира 3 години по-късно. Пич Venom? By the way, защо симбиот се казва Venom и другата на Бейн се казва Venom? Винаги съм си задал този въпрос. Конспирации. We should ask a question about it. Next! Окей. Не. Добре. Дълго е за обясняване, предполагам. Не знам дали ще имаме време, но все пак, ето. Кой според вас от това не е истина? Четете. Всички. Всъщност, кое не се случва? Някой има ли за? Някой за? Някой си за или ти просто дигаш? Той за? Не! Но благодаря, че участва. Така, истината е, че в Civil War той почва си общува повече с господин Тони Старк и в крайна сметка той го убеждава да се скрие. По-публична личност. Да, което по-късно на по-късния етап довежда до смъртта на леля му, до взето, да, сделки с дявола, тъй че това не беше много адекватно нещо. Това е някой да е за Бъ? Някой? Има ли се и Бъ не, защото има черт. Не! Да, в една от вселените, всъщност, The Ultimate Spider-Man умира нормалния Spider-Man и бива заменен с някой, който е наполовина черен, наполовина мексиканец. Да, не е реално афроамериканец, може да е афро-мексикано-американец. Нещо. Историята му също е много забавна, той може да става невидим. То рейсист. Next one. Някой за С? Някой за С? Не, естествено. Карай. Така, С естествено също не е истина, естествено, защото в една от случаите точно моста, който тук беше зададен, предишната приятелка на Spider-Man е хвърлена от зеления гоблин, тъй като той вече е научил истинската му самоличност и той спасява героично, като им чупи врата, което
което е странно за комикси, защото обикновено физиката не се Питър оценява. Паркър обикновено умират. Спойлърс. И той се чувства виновен. И горе-долу това е идеята. Да. Трябва да спасяваме света, Питър. Трябва да изчиства, защото започва с Чичо. Ако нещо твърде кит френдли, за да умрат, просто отидат в друго измерение и повече да се връщат. Между другото, Мери Джейн умира ли? Благодарение на Спайдърмен. Мисля, че все още не, може и затова се скъсали. Ето една друга, която е малко по-забавна алтернатива, в която той е убил приятелката си колега. Защото се скъсал презерватива. И е малко радиоактивен. Умира от рак след дълго... Неудобно е, човек. Трябва в С неговата пайжина, което се случва, нали? В по-дълги грешки. Ето, убил е. Интересно. It's a tumor. Още. И естествено останаха. Което, убивайки трол, трябва да кажа, че също е истина. I'm gonna see this one out. Да. Ето ви един личен кошмар от мене. През 1998 всъщност Майкъл Джексън е искал да купи Marvel Studios, защото искал да го направи мюзикъл, където той да играе ролята на Питър Паркър. Това ще е интересно, ако не поне муловете щяха да са... Да, после идва. Но стига сме се базикали с Майкъл, силно е щастлив. Нека продължим. Докато убиват тинейджери в сънищата им. Така. Ти си. Smile, everybody. Нека Въпрос. Това, моето всъщност не е въпрос, е някакво допълнение. Всъщност, не знам дали го имаш в презентацията, но има мюзикъл по Spider-Man, който е най-скъпият мюзикъл, поставен на Бродвей някога. Това е от преди няколко години. Също музиката вътре отчасти и напълно от YouTube. Но освен това, пусна да споменеш нещо много важно за успеха на Spider-Man, тъй като той е първият филм, който някакси взима супер... Да, освен че Spider-Man са първият анимационен филм по подобен комикс, първата видеоигра с герой от комикс, нали, супергерой. Първият, може би, толкова успешен и популярен филм, пак анимационен, пълнометражен и така нататък. Ще много първи неща Spider-Man прави, но всъщност успеха се Стан Ли казва, че това, което съм чел е, че Spider-Man е първият супергерой, който вкарва философията на Стан Ли за проблемите на младите хора. Той всъщност има проблемите на малкия човек от труда на закъсняк за среща, не може да си намери работа и за разлика от другите супергерои, които примерно... Все пак да не забравяме, че Стан Ли е израснал не особено имащ каквото и да било. Работиш доста странна и ниско платена работа. 12 годишна е работил, за да помага на семейството си и така нататък. Затова е решил просто да сложи нашия дълчек. Той е пелен! Добре. Работи на две места. Въпреки че Spider-Man 2099 също се богат и е начало на корпорация, обаче костюма е ужасен. Не ни интересува. Окей, иска само да се върна за малко на Батман. Rainbow Batman, вали. Преди не е бил толкова як и всяваш страх. Всъщност, в този брой той сменя костюма си постоянно. Дори в един момент е бил с Rainbow Suit, за да увеличи вниманието на пресата и на медиите на всички, обзетно, че Дик Грейсън си изчупил ръката. Вниманието на Робин. Мога да си представя Батман с Rainbow Suit, който обикаля с Робин, така облечен. Батман, Rainbow Suit, finally getting out of the closet, eh? Това също е едно от по-малко странните неща, които се случват в този период. Да. Идеално, ние имаме... Толкова искам. Да. Добре, нека... Начесах си красната казах за Rainbow Batman. Нека продължи да направя. Кой предпочиташ Rainbow Batman или да има маймуна за сайдкик? Всъщност маймуната за сайдкик влезе. И да се бият с The Rainbow Monster. Why not both? Да, както и да. Oh yeah, more Batman, come on. We're getting tired of this.
Нека просто да го скипнем или да го оставим на теб. Окей. Може само вие текста, вие къде сме? Не, също това е забавно. Така че... Всъщност, да. Това ще ти хареса. Батман използва оръжия. Да, Всъщност, да, в първоначалните комикси, още в първия брой убива главния си противник за историята и в ранните комикси използва оръжие. В последствие, поради цензура, се ражда идеята, че той не би използвал оръжие, тъй като с огнестрелно оръжие са убити родители. Обаче благодарение на тази цензура всъщност се ражда много добър профил на Батман. Точно защото той мрази оръжията. Всъщност имаше мисля, че един епизод на Justice League, в който Deadman го обсебва и спасява... Някой спасяваше като застреля спасява. Да, спасява. И тогава още Батман щеше да пусне Justice League само заради тази случка. Но окей, нека продължи напред. Направо и да остане Батман всеки.